Защо се вкопчваме във връзките си? Причината може да е страхът от отхвърляне. Често този страх започва още в детството ни. Не защото не сме били достатъчно обичани от своите родители, а защото не всички наши емоционални нужди са били посрещнати така, както ние сме имали нужда. Тогава започваме да вярваме, че не сме достатъчно важни или достатъчно ценни. Като възрастни това може да се прояви като страх да не бъдем отхвърлени и изоставени, трудност да поставяме граници, постоянно търсене на одобрение и вкопчване в партньора. Но добрата новина е, че този модел може да бъде променен. Когато разберем откъде идва страхът ни и започнем да работим с него, можем да изграждаме по-спокойни и здрави взаимоотношения. Ако разпознавате себе си в тези думи и искате да работите върху страха си от отхвърляне, свържете се с мен за вашата първа консултация. Аз съм Елена и съм психотерапевт. Моят телефон е 0879 85 5786 или се свържете с мен в моите социални мрежи в Facebook, Instagram и TikTok. Не се притеснявайте, пишете ми.